Видиш като стане. Кажи ми сега стихчето за Зайо. И после ще видиш. После ще ти го пусне мама. Айде, давай. Пане сите чудото. Тука на шалото, чука на шалката, кидома. Браво на Боги. Иши. След малко. Изпей ми песничката. Дипте. Да, давай. Дипте. Ако иска, забу я ти пия чачкото, талала. Иши, Добре. Кажи ми как се казваш. Бигил, Бигил кой? Бигил, Потов, Мама как се казва? Зеси, А тати? Пепи, А ти кой обичаш повече, мама или тати? мама, ти тачи, И двамата. да, Иши, А обичаш ли бабите? Иши. Ще видиш после. Обичаш ли бабите? да, Кои баби имаш ти? Я ми ги кажи. Кои са? Иши, Ще видиш след малко, като те запиша. Кои са бабите? Кажи ми как се казват. Иши.